Само на клип аз няма да го такова. Какво? Какво? Айде, дръж това, да те снима. Сега, че го такова, че го качваме после в ютубът. Айде. Нали ти ще го такуваш? Да. Айде сега. Айде, кучето така, думата. Да ловиме рибата. Айде сега. Айде, тук следи всички такива. Ако не се лъзат, тя примал да стъпнах на тревата. Чакай, стой, отсам да гледам. Така. Да. Снимам. По-нависоко. Така, Еха. Охо. Екстра. Там малко трети път, аз става в шок такива. Тия бутни навътре. Пък като излезе натам ще е такова. Кучетата ще е мезнат и какво мислиш? На там където е точно кислорода, където пада водата. Тя каракулата мисля, че не е проблем. След това страшно са такива. Тя ще не бута навътре. Почна да взема там. Тая е такова, тая е върнала. Нищо и нема. Там на реката има дига и е така с тръбата. Оттам така да не реката си минава надолу. Киро, още ли пауза тук е? Нека си изпуска ето. Това ли пауза?